национално радио и музика автор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Вие сте с Земя на таланти. Имаме удоволствието днес да разговаряме с Цветелина Чандова, която ще ни представи песента «Алекс». Аз съм Здравко Петров. Аз съм Диляна Трачева. Здравей. Приятно. Здравейте. Благодаря за поканата. Много богата биография. Пяла си с различни биг-бендови формации, с много музиканти. Конкретно сега да ни разкажеш малко за себе си, после и за песента «Алекс». Казвам се Цветелина Чендова, занимавам се с музика като певица, като текстописец, пиша мелодиите за песните си, продуцирам песните си, преподавам пеене, съвременно пеене и така инициирам хубави, мисля, концерти, събития, свързани с музика и с приятно изкарване. Преди да пристъпим към песента «Алекс», ние те познаваме в колаборация с различни музиканти. Те преместват ли, изместват ли центъра на музиката, която правиш по някакъв начин? Мисля, че го наместват. Наместват? Да. Мисля, че никога избора, или в повечето случаи избора не е случайен, така че аз съм харесала нещо в тези хора, които, дали са музиканти, дали са артисти, с които така си партнираме за текст или за някаква музикална идея друга. Просто намирам в тях нещо интересно, което ще ме допълни и така или ме провокира, или се възхищавам много на повечето от тях. Така. Преди да преминем към съвместната ви работа с Боян Левчев, обаче, иска ми се да разберем от теб какво представлява една певица сама да пише музиката и текстовете си, защото с които музиканти да работиш, основно музиката и текстовете на твоите песни са си твои авторски. Музиката е, доколкото мелодията се води музика, тя се води, кантото се води музика и също част от идеята как да звучи песента, в какъв стил да е, какви... част от аранжимента. Да. Mm-hmm. Текстовете са половината, да кажем, мои. И това е, как това според мен е естествено и даже трябва да става така, как да кажа, неделима част от музиката на всички други изпълнители, защото това е най-истинското и така човек изразява себе си. Музиката е да се изразиме себе си и да по още един начин, освен с гласа, защото да пееш е наистина нещо много-много приятно, не само за хората, ако можеш да пееш, но за тебе самия е много приятно и да, нали, с гласа си да рисуваш тези мелодии, тия идеи, дали твои, дали чужди, просто е като един полет. Кога ти е най-приятно да пееш? Ми непрестанно ми е приятно. Дори сега, като бях долу и чаках да ми дадат паса, чух една песен и просто си пея и това е много приятно. Ай, не само долу. Тук в студиото, да. Така че ще те поговорим, ако можеш да импровизираш нещо, защото ти си и добър импровизатор. Ими, какво да импровизирам? Дайте ми някаква идея нещо да импровизирам, за да не е така. Какво последно ти направи впечатление? И много неща ми правят. Вчера слушах, понеже сега ще пея на един коледен базар, който е пред Народния театър и си подбирах песни и ще изпея примерно капела Silent Night, която още обаче текста не съм го научила, но вчера слушах в 4 часа различни аранжименти и така вариации на песента, за да се подготвя, да се вдъхновя и да кажем, мога това да ви импровизирам. Добре. Може да се включите по някое време с мене. Скат. Когато искате. Аз също няма да използвам текста, защото още не съм го научила. Silent night, holy night, all is bright, va-da-na, va-da-da-da-da-da-da-da, va-da-da-da-da-da-da-da-da. Sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, hide the side. Holy night, all is bright, all is high.
Браво. Не смея да пее заедно с Свети Чендо. Аз също да. Но като един автор на текстове, кое е това, което те провокира? Какво послание носят твоите текстове? Различно е. Различни теми, предполагам. Различни. За сестра ми съм писала песен, за Amy Winehouse съм писала песен, за мъжете съм писала песен, за Париж, Ян де Труа, за първата ми песен, Why Don't You Tell Me a Story, пак е за една история. Въобще всичките са някакви такива... преживяни истории. Преживяни или просто се хващаш около нещо и така. Алекс как се появи? Алекс има много интересна история. Алекс, първият куплет, извинявам се, е написан за един приятел, който срещнах в Берлин. Така, приятел, не е любовна история или нещо такова. И му написах за рождения ден този първи куплет. След това обаче втори куплет е написан за един друг всъщност човек, който се казва вече Алекс. Първият се казваше Михал. И така всъщност записах песента за тези двама приятели. Разкажи повече за работата ви с Боян Левчев, защото напоследък работите по-интензивно заедно. Боян Левчев, той направи аранжимента, китарата направи Пламен Петров, мелодията си е моя, и Боян Левчев, му дадах китарата и гласа, и той направи това, което чувате, и се включи с вокали. Той е малко нестандартно мислене такова, освен че е по-млад доста от мене, пък и се занимава повече с електронна музика. И така е оформил. Мисля, тя беше в класация на БНР в топ 20 и получих много искрени за нея поздравления всъщност. И това е предпоследната ми песен, която с Music Author спечелих като проект. И последната я няма, защото всъщност е такава ситуацията, нали, да не влизам в подробности, но се съвсем практически се, нали, не може да се случи заради студиото, в което я завършвам, и предпочитам да си я завърша, където съм я започнала и така. Акустичната музика ли повече ти импонира? Всичката музика ми импонира. В студио се чувствам най-така не... ограничена като че ли. Може би от това, че не съм толкова записвала, защото аз съм много, нали, непрестанно пея и с всякакви хора общувам. Така, не съм човек, който се притеснява. Напротив, това ми харесва. Докато в студио си така сам, може би трябва повече време да си направя мое студио, в което да мога да, нали, този процес да го почувствам по-свой, да се почувствам по-свои води, и смятам, че това ще е нещо, което за напред ще направя и много ще ми хареса. Защото това е съвсем друг вид работа. И така. Какво още ти предстои? Сега ми предстои новия ми проект Чуват се усмивките, в който ще запиша една нова боса нова, която съм написала по мои тексти музика, с много добри музиканти, с един чилийски пианист, който живее в Нью-Йорк, Антуан Алвер, с Пламен Петров, с Стефан Кожухаров, който е свири в бенда на радиото, с контра басист. И така, много се радвам, защото това е един проект, който спечелих към Националния фонд култура, и сега ми предстои да направя, да го представя на живо в ефира на едно българско радио, като искам да започна такава традиция, да представям, както в известните радиа в чужбина, да правим живи концерти с нови песни, професионално изпяти и аранжирани специално за зрителите на живо, като сесия, да се явят по този начин нови вариации на песните, защото на мен много ми харесват такива вариации на известни песни, на артисти, които в тия... мога ли да казвам имена? Да. На радиа в BBC, например, имат страхотни сесии на музикантите и правят концерти. И също в един жив концерт, който ще пресъздам в една градина, историята на боса новата, ще направя... Не знам дали знаете, че тя е така възникнала в... Това е поне една легенда.
Динамиката е такава тиха, защото се започнали в тихите следобеди, между така са се крили в домовете си и са се вилили тихичко и така това ще пресъздам един дом с една красива атмосфера и ще свирим песента в рамките на един час само нея и ще поканя много хора и професионални и не да се присъединят и да просто да експериментираме с музиката, с себе си, с малко искам да изляза от съвсем от така реалността и да отворя песента като едно цвете. Просто наистина да се отпусна в музиката и да видя какво, и другите какво ще предадат. Всеки може да се включи с някакъв ритъм, с пеене, с инструмент. Един празник на песента. Всичко това звучи много така интересно и любопитно. Надявам се така да се получи и много сигурна съм, че така ще стане. Пожелаваме ти го. Благодаря. И ти благодарим за това участие в Земя на таланти. Цветелина Чендова и песента Алекс. Благодаря. Успех. Благодаря. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В Земя на таланти. What is green, you ask, but this is not a task. What is green, you see, it's when you smile at me. Lovely birds on trees, with color just for me. In the sky above, when you love, I love. Hey, it's crazy feeling, you're what is green, you ask, but this is not a task. What is green, you see, c'est quand tu me souris. Lovely warm brown eyes, they're clocks without a hand. Never wait, I see, et je ris, je ris. Hey, it's crazy feeling, you're real, for my love on eggs. My heart's beating, et encore au revoir. Crazy. Hey, it's crazy feeling.